снимаеш. Здравейте, намираме се един от поредните обекти, които са пред завършване. Даденият обект, както може да видите, се изпълнява с битумни керамиди на Айко Кембридж Екстрим с 30 годишна гаранция. Също така и улуците са от системата на Билк. Сега ще ви запозная малко по-подробно с самия процес, тъй като проектът е интересен. Всичко се изпълнява по технология с двойна скара и съответните мембрани. Сега ще ви покажа процеса на работа. Тук, както може да видите, сме монтирали два реда с снегозадържащи елементи, които предотвратяват свличането на снега в улуците и съответно тяхното компрометиране с времето. Те са поставени точно отдолу, където е столицата, тъй като тук ще е най-голямото натоварване на снега. Другото, което е, имаме монтирани прозорци на Velux с по-големи размери. Всичко е направено по технология, както може да видите. Аз ще ви покажа от другата страна, след това как го правим вече в процес, как се хидроизолира прозореца, за да можете, ако искате и вие сами, да можете да си го направите. Имаме отдушница на подпокривното пространство, които са 3 на брой тук, и отделно имаме абсорбатори за баните и кухнята. Все тут. Опять Петр вырезал этого, снимает, блядь. Он довольный? Просто прыгни здесь. Без фанатизма. Только сейчас пробил глазами. Ее, чтобы она не горбилась, ее чуть-чуть.